Аз знам, че Исус е жив и ден спасението ми. Аз знам, че Исус е жив и ден спасението ми. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Очите ми ще видят лицето на Исуса. Очите ми ще видят лицето на Исус. Има отворена врата за теб и за мен. Има отворена врата за теб и за мен. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Очите ми ще видят лицето на Исуса. Очите ми ще видят лицето на Исус. Милост, милост прося аз от теб, Исусе мой. Има милост, милост прося аз от теб, Исусе мой. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Очите ми ще видят лицето на Исуса. Очите ми ще видят лицето на Исус. Лицето на Исус.